Понякога гледаме към купче на боклук и виждаме само нещо без стойност. Но Бог вижда различно. Той вижда човек, който може да бъде изцелен. Той вижда сърце, което може да бъде възстановено. Той вижда живот, който може да бъде преобразен. Хората често отписват. Бог никога не отписва. Ако днес се чувстваш отхвърлен, счупен или безполезен, помни това. Бог не гледа какъв си бил. Той гледа какъв можеш да станеш чрез Него. Погледни там, където светът вижда боклук и откри съкровището, което Бог е поставил. Защото в Божиите очи всяка душа има безкрайна стойност.